И ние тръгваме. Аз тръгвам нагоре, тело надолу. И ще изследваме. Както може, ще качим двете видеа. Двете видеа ще ги качим в YouTube. И аз и Тео искаме само 10 000 последователи. 10 000 лайка. Щом ги стигнем тези 10 000 последователи и ще кача. И в моя канал Кристиян Карафизев ще си качу изследване с ученици и във втори канал. Не, аз си качвам и Кристиян и Карафизев. Що? Да, ама аз казах вече да се абонират за моят канал. Не, айде.